Улица Христо Ботев, която е с дължина 300 метра, не е ремонтирана от близо 30 години. С осигурените от общинския бюджет близо 100 000 лева е положен нов асфалт, подменени са тротуарните плочки и бордюрите. И улицата вече има коренно различен облик. От 33 години живея тук, никога нищо не е правено. Ние сме щастливи от факта за това, което се вижда. Не само живущите, но и целия град. Защото това е една отсечка, където до болницата непрекъснато се качват хора. Майки с колички. Господин Камаджиев много неща направи за нас, където сме щастливи и сме благодарни. Сега по-лесно се предвижваме и за нагревки, и за прегледи, за всичко. То какво беше преди. И не е хубаво и не можеш и да се предвижваме добре. Харесва ми. Рехабилитацията на улица Христо Ботев е извършена за срок от 2 седмици, като преди дни приключиха и довършителните работи. Основен ремонт предстои на още 11 улици в Нови пазар. Финансирането е осигурено по програмата за развитие на селските райони.